съграждани. От политическите събития в България и промените минаха почти 28 години. И много са ми задавали въпроса, защо аз съм монархистка. Някои са се чудили, други са ме упреквали, трети са правили възможното да разберат от самата мен. Но съм благодарна на Негово Величество цар Симеон II и съдбата, че той се върна в България. И мислещите хора се убедиха в неговата същност, в неговия морал, в неговата преданост към родината. Той изпълни мисията на короната. Независимо в какво качество, дали министър-председател, дали държавен глава като монарх, Негово Величество цар Симеон II изпълни мисията на короната. Благодаря ви, Ваше Величество. Благодаря на всички за вашето присъствие и дай Боже по-често да имам възможността да идвам във Варна. Добро.